сега чакаме и на Том Круз, но ще видим. Честно казано, трябва да тръгвам, защото Боби Манекена и Нинчето ме чакат. Аз вече много изспинка. Не искам да им отнемам оценното време. Знаете, че тяхната работа на инфлуенсъри е адски трудна. Аз вече много изспинка. Аз ще излезам навън, където всички видите какво става, фотографии навсякъде, Пилин, звезда. Сега отиваме на червения килим, за да може да минем и оттам, да ни видите и там. Абсолютно. Как? Да, най-хубаво да си звезда. Няма по-хубаво това. Чек Мартин е с Пилинството, да, с моята любов, чакаме и имаме официални. За Хотел Мартинес, вижте, това е мисля, че една известна актриса. Всичко охраняемо, само нас ни пуснаха и известна хотелория. Браво! Вижте с Морган Фриман. Вече директно от червения килим тук на фестивала в Кан. Некъде да е на червения килим. Здрасти! Само нас. Разбира се, Пилинците, моята любов. Господи, ние сме в райската градина, приятелю. Ние сега чакаме и на Том Круз, но ще видим. Ще видим какво ще стане. Ще се прибере сега на време, защото аз вече много изспинка. Много уморително да бъдеш инфлуенсър и да си носа в събитията. Тежко уморително. Да, тежко уморително. Отиваме да спинкаме, приятели. И ние сега чакаме и на Том Круз. Но ще видим. Честно казано, трябва да тръгвам, защото Боби Манекена и Нинчето ме чакат. И блазек, не вече много изспинка. Не искам да им отнемам оценното време. Знаете, че тяхната работа на инфлуенсъри е адски трудна. Аз вече много изспинка. Вижте къде сме. В рая. На газарията, на топ газарията. На поредното партие по случай фестивала в Кан, приятели. Копеле, това наистина е рая, елате. Да, най-хубаво да си известен. Няма по-хубаво това. Много уморително да бъдеш инфлуенсър и да си носа в събитията. Тежко уморително. Да, тежко уморително. Отиваме да спим с моите приятели.